Народният представител от БСП професор Румен Гечев заяви, че заместник-председателят на Червената партия Кирил Добрев не е човек, който може да му дава оценки. Професор Румен Гечев заяви пред камерата на телевизия Алфа, че Кирил Добрев не попада в групата от хора, които могат да дават оценка на неговите действия и изказвания. И не е сериозно той да го квалифицира. Аз не ми обижда изказването на господин Добрев. Какво да ми обижда? Ами това, че вие с Жан Виденов сте виновни за приватизация, за внасянето на тези закони. Това е изказано мнение, което едва ли някой му е повярвал. Първо, второ, много е важно кой дава оценките. Имаше един известен американски социолог, Майкъл Чукас, който казваше, не е важно какво се казва, а кой го казва. И аз имам собствени критерии. Когато някой ми каже нещо, има хора, от които аз го взимам на сериозно и си взимам бележка, тъй като имам респект, познавам ги. Искате да кажете, че Кирил Добрев е несериозен човек, така ли? Не казвам, че е несериозен, но казвам, че не от групата хора, които ще дават оценки на един професор. Благодаря. Да, наистина така е. Само последно, значи, щом Кирил Добрев, той е един от основните хора след Корнелия Нинова, втори или трети човек в партията. Това не ви ли обижда по някакъв начин, вашият морал да е накърнен? Защото вие сте толкова време в тази партия. Това не ме обижда, но буди у мене съжаление и съответна реакция. Поискахме да разберем и каква е позицията на Кирил Добрев, обаче той избяга от камерата ни като дявол Тамян. Добре, здравейте. Здравейте. Искаме да ви питаме, господин Кичев каза, че... Да, разбирам, че сте на гости. Но... Искаме да ви питаме, господин Кичев каза, че... Господин Кичев каза, че не трябва... Не трябва вие да му давате оценки, защото той е професор. Господин Гечев ми е бил професор на мен, аз съм бил студент. Да, също така, Александър Симов каза, че има разцепление в БСП и Кирил Гечев. Има ли разцепление? Можеш да ни отговорите? Не. Вие сте втори човек в партията, трябва да давате мнение. Благодаря ви, Гечев. Направихме нов опит да говорим с Кирил Добрев, но той се опита да обиди физическото състояние на нашия репортер. Отговорихме въпроса, господин да Добрев. Има ли разцепление в БСП? Ма вижте, това е проблем на БСП, не е проблем на телевизия. Значи има, така ли? Защо не го отречете? Тренираме, момчета, много се слаби, че хоща. В кулуарите на Народното събрание говорихме и с други от депутатите на БСП, които не се свенят да обиждат представители на медиите. Ерменков, нови скандали в БСП. Кой е виновен за приватизацията? Господин Гечев или госпожа Нинова? Как да ви кажа, тази телевизия вече ми стана неинтересна с вашето коментиране тук. Така ли? Защо? Вашето лично. Не, отговорете на въпроса. Стойна, здравейте. Предполагам, че сте гледали изказване на господин Гечев. Има ли разцепление в БСП? Той това потвърди. Колега, има елементарни неща, ако искате да бъдете истински професионалист. Кое да ми казвате, че съм глуповат ли? Защото сте ми глуповат. Ако искате да... Това добре ли беше да ми кажете, че съм глуповат? Да използвате квалификации. Да бъдете професионалист, има... Нормално ли да използвате квалификации към един журналист? Господин Стойнев... Телевизия Алфа ще продължава да търси истината и да разследва този случай.